тогава наброяваше 6000 човека. Когато една църква нарасне над 1500 човека, за да може да продължи да расте, тя има нужда от някаква организационна структура. И този целият курс ни го взимахме 2 седмици, мисля, че всеки ден 8 часа, обяснява точно това. Тоест, това е като висш пилотаж на църковен растеж. И някой сега ще казва, аз ще хора за 25 човека или 30 или 500 човека. Значи, следете тази презентация, защото дава принципите за това как една църква да израсне, как да възрастява на църквата. Това са неща, които аз поне в България не съм чул никой да получава. В момента за мен този клас е бил много полезен в нашето служение. Всъщност, когато взехме този клас, Бог ми говори да умножим веб страницата от 1 на 12 Библията.com до всички веб страници, които сега. И просто нещата, принципите, които се получават, те са библейски, но те работят във всеки контекст, без значение дали става просто за църква, за ресторант, за всяка една организация, така че сигурно съм, че доктор Карл ще ги обясни по-добре от мен, но после ще има сесия с въпроси, така че ако имате някакви въпроси, ще има възможност да говорим съм. Но това е, ако нищо не запомните днес, запомнете това в следващия 1 час. Аз say amen. Амин. Каза, че ще каже амин. If you have a piece of paper, I want you to write down the numbers 1 through 10, and you're simply going to put true or false. Ако имате един хартия, напишете от 1 до 10 на всеки ред, на различни редове, 7, 8, 9, 10. So number 1. И аз ще ви задам 10 въпроса, на които вие ще отговорите с истина или не. Просто напишете да или не. I'm going to make a statement and you either write true or false. Така че аз ще ви кажа едно изречение, ако смятате, че е верно, пишете да, ако смятате, че не е верно, пишете не. Готови ли сте? Number 1. Номер 1. If the key leader of the ministry area resigned today, ако ключовият водач на дадено служение в вашата църква днес ще я напусне, a new leader would have a written record of how the ministry operates. Новият лидер, който го наследи, ще има записки и дневник за това как това служение оперира и действа. Да или не. We're talking about for you and your ministry. За вас и за вас, това става въпрос за вас и за вашата църква. Да или не. True or false? Okay, so you've written it down. Number 2. Номер 2. The roles and responsibilities of each person ролите и отговорностите на всеки човек in the ministry area are clearly defined в даденото служение в вашата църква са ясно understood by everybody involved in this area. И всеки, който участва в това дадено служение, ги разбира. Да или не. That means if you're the pastor, you're answering according to that. If you're the youth director, you answer according to that. Значи, ако сте пастор на църква, отговаряте според вашето разбиране. Ако сте младежки водач в църквата, според вашето разбиране. Number 3. Номер 3. The congregation has a written description of each program. Църквата притежава писмен документ, който описва всяка програма and or activity that is offered by the ministry. Всяка програма или всяко служение, което дадената част, департамент на църквата предлага. Да или не? True or false? Да или не? Number 4. Номер 4. The ministry area operates from a set of annual goals and objectives. Даденото служение работи на базата на годишни цели that are reviewed regularly. И постижения, които се преглеждат регулярно. So, true or false? Do you have these annual goals and you review them? Имате ли такива годишни цели и преглеждате ли ги, да речем, на всеки месец? That's number 4. Това беше номер 4. Number 5. Номер 5. Everyone involved in the ministry area всеки, който участва в служението, has a working knowledge of the annual budget. Знае колко е годишният бюджет. True or false? Да или не? Не. 6. Everyone involved in the ministry has a working knowledge. Всеки, който е в това служение, има някакво познание of the policies and procedures that make the ministry work. За процедурите, които трябва да се следват и които всъщност правят служението да работи. Simply write true or false. Да или не. Okay. Number 7. Номер 7. Everyone in the ministry has a master calendar of events.
Всеки, който работи в това служение, има календар с нещата, които трябва да се случат. Activities and meetings for the current year. С всички срещи, които трябва да бъдат направени, всички цели и всички събития, в които служението ще участва. Да или не? That was number 7, true or false? Номер 7. Да или не? Number 8. Awesome. Awesome. Number 8. All right. The ministry has a clearly defined marketing, advertising, and promotional plan for the year. Даденото служение за дадената година има дефинирана маркетингова процедура, има реклама и промоционален план. Да или не? Да или не? Number 9. И номер 9. The church staff has access to a written plan of your facilities and equipment usage for the current year. Всички, които работят или участват в служението, имат писмен план за всички сгради, с които църквата разполага и всички предмети и екипировка, с която може да се разполага за дадената година. Means you have a list of everything available to you. Списък на всичко от църква, което може да се използва. Whether you own it or not, you have access to it. Дали е ваше или не, или просто го използва. True or false? Да или не? Finally, и най-накрая. Number 10. Номер 10. A formal leadership training course is currently in place for anyone who becomes involved in the ministry. Курс по лидерско обучение на ниво колеж, също това означава формула, който е официално обучение или акредитирано обучение, може да бъде приложен на всеки, който има желание да го вземе и участва в служението. True or false? Да или не? So you have 1 through 10. Така че тук задавахме 10 въпроса. Okay, total up all of your truths. Сега прибойте всички да and all of the false. И всички не и напишете колко да. So you have all yes, then you have 10 truths. Значи ако всички отговори са да, имате десятка. If you have all false, you have 10 false. Ако всички са не, имате десятка не. So how did you do? Did anybody score 10 true? Някой тук имаше ли десятка с дата? Да се дигне на една ръка. Бързо да стане. I see that hand. Един има десятка в дата. We might need to come down and you come up. Може би ще трябва да слезем, а ти се качиш да ли получаваш. Okay. 2 truths. Само 2 да. Does anybody have 9 true? Има ли някой с 9 да? 8 true? 8. 8. 7 true. 7. 6. 6. Ooh, several sixes. Няколко са шестици. Okay, 5. 5. 4. 4. Okay, 3. 3. 2. 2. И Just 1. You just got 1. Anybody? С едно да. We got 1. Anybody got all wrong? All of them. Сега колко човек имат само 10 дневна? Okay. Само един. Я бързо прибройте се. Hopefully this will slide you to the edge of your chair. Сега, това, което ще ви кажем, вероятно ще удържи малко напрежение на пръсти. Where you might look at careful attention at these 10 organizational structures. Защото трябва да се внимава за тези 10 организационни структури. And what Donnie and I will be sharing, и това, което ще споделим, and he probably said this in the earlier translation, и той може би го каза в въведението, that I want him to do more than just translate. He and I work through this material, so we are sharing this together. че вместо само да превежда, искам заедно да преподадем този материал. Not just a translation of what I'm sharing, but we are sharing with you. Не само превода да споделим с вас нашата опит. So hopefully we can model good team ministry. Дано тук да може да направим добър екип. And this isn't just the sage from the stage or just us pouring into you. I want you to share with us when you have a question or comment. Същевременно, тъй като това е време и за дискусия, не искам да бъде просто споделяне на старейки от навода, а и вие, когато имате въпроси или коментар, бъдете, чувствайте се свободни да споделите. Perhaps some of these areas you can help us. И даже може в някои области ви да помогнете на нас.
And so what we want to do, we're going to be looking at these 10 organizational structures. Така 10 организационни структури, които ще разгледаме. These are the same no matter what ministry you're in. Те са еднакви, независимо в какво служение ще участвате. Even if you were a business, you would still operate with these 10 structures. И дори ако имате бизнес или ресторант, ще имате такива 10 структури. Yeah, whatever you're doing, you would have these same 10 challenges. Тоест, ако организирате нещо въобще, ако работите в организация, тези 10 организационни структури ще бъдат предизвикателство за каквато и да е организация. Go to the next slide. Сега, картинките. The 10 that you see. Те, които виждате, we're looking at vision. Нека да ги изборим, това са видения. Leadership. Лидерство. Programs and ministry. Програми и служения. Goals. Цели. Budget. Бюджет. Policies and procedures. Процедури. Calendar. Календари. Marketing. Маркетиране. Facilities and маркетинг. Сгради и оборудване. And then leadership training. И най-накрая обучаване на лидери. I went with one of our great churches. Бях с една от нашите по-големи църкви. If you're familiar with our Peerless Road Church in Cleveland, Tennessee, може би сте чували за църквата на улица Peerless в Cleveland, Tennessee. I traveled with the pastor and his small staff. Пътувах с пастора и техния малък екип. And we went to a secluded location in the mountains. И отидохме далеч нагоре в планината на едно място. And we worked on this for days. И с дни работихме върху ето тия 10 системи. Looking at every component. Като разглеждахме всеки един от компонентите. And when we came out of the weekend, и когато се върнахме след края на седмица, here in the next slide. Нека ви следващата картинка. This that it helped them to focus who they were. Това, което времето, което прекарахме заедно в разглеждане тези системи, им помогна да разберат кои са те, to whom they were working with, с кого работят, and what they were to do. И какво точно трябва да правят. Give me the next slide. Между другото, това е техният църковен бюлетин, който обяснява точно какво правят църквите. It helped them to focus on, go back one. It helped them to focus on worship. Go back forward. Yeah, evangelism. Значи помогнем да изострят фокуса си. Discipleship. Хваление, fellowship, ученичество, общение and ministry. И служение. And then the next. И сега следващото. And it helped them with goals. Значи това, което направихме, това разглеждане, това изучаване им помогна с техните цели. And identifying what their core values were. И идентифициране това какви са техните най-важни ценности. What's nice about this, it's not just somebody coming and telling us what's real important. It helps us to discover, we agree, yes, this is important for us. Интересното при едно такова практическо упражнение е, че не някой идва и ни казва това е което е важно за вас, а ние минаваме през този процес, който осъзнаваме и обучаваме себе си кое е важно за нас като служители. That will help give clear direction as far as what we're supposed to be doing. Защото именно това ни помага да имаме много ясна представа какво точно трябва да правим в нашето служение. Go ahead and give me the next slide. Следващото. And the next one. И следващото. Well, go back one. Назад един. Maybe this is a little better. You'll notice the 10 areas we just mentioned. Vision. Сега в кафяните кръгчета са leadership, области, които споменахме. Programs and ministries. Видение, лидерство, програми. That helps guide us when working with people. Които ни помагат да работим с хора. That annual goals and budget. Годишни цели, номер 5 е бюджет. That might help us as we look at our time factors. Които ни помагат да определяме времето за дадена. And then some of the tools we use, policies and procedures. Някакви от нашите инструменти, номер 6 процедури. Calendar. Календар 7. Marketing. Маркетинг. And then some of the tasks that we're supposed to be using. Again, some of the tools, facilities, equipment. И това, което ни помага като обучаване на And then leadership training. И сгради екипировка. So you have a better understanding. Number one, when we talk about vision, така намираме по-добро разбиране и номер едно, като говорим за видение следващия капитал. What is your vision or what is your job? Какво е нашето видение? Е въпросът, който трябва да зададем. Каква е нашата цел? Каква е нашата работа? Why are we doing what we're doing? Защо правим това, което правим? Do we have a very clear vision? Имаме ли ясно видение за това, което трябва да се случи? If you're a leader,
Ако сте водач, do your people understand what your vision is? хората разбират ли твоето видение? As a leader, Като водач, do you understand what our vision is together? разбираш ли какво е видението на цялата група от хора? So we want to share in that vision. Затова тук е важно да се уточни какво е нашето видение. Разбират ли го хора? Then number 2 Номер 2 is leadership. Лидерството, водачеството. And then that is who is doing what? И тук отговаряме на въпроса кой прави какво. What's the structure? Каква е структурата, с която разполагаме? What is the job description? Какво е описанието на това, което правим? Or as one brother said, we don't use job descriptions in our church, we use ministry covenants. Или както един наш брат казва, ние не използваме описание на работата, ние имаме съвет в служението. But leadership will help us to understand who is over who. Но структурата на лидерството ни помага да разберем кой е над кой и кой работи с кой. And number 3 is the programs of the ministries. Програмите в служението, програми и служение. What do you offer? Какво предлагаме като църква? If you are a restaurant, what's on the menu? Или ако сте ресторант, какво е на менюто? Here is what we offer. Какво предлагате? That's number 3. Number 4. Номер 4. These are your goals. Това са нашите цели. It's quantitative and qualitative. И те са количество и качество. That's quantity or how many and quality how good. Като количество значи колко много, а качество колко добре. So it's how can we reach more, how can we do it better. Или за църква отговорите на тия въпроси, търсим отговори на въпросите как можем да достигнем повече хора, как можем да ги достигнем по-добре. Number 5 is the budget. Номер 5 е бюджет. And you may say, we don't need a budget. И тук може би някой от вас ще кажа, Because we don't have money. защото нямаме пари. But the Lord supplies. Но пък ние вярваме, че Бог снабдява. And there is what's called a historic-based budget. И затова знаем, че има два вида бюджет. That's what we spent last year. Исторически бюджет, това, което сме похарчили. And also there's a faith-based budget. И бюджет, който е базиран на нашата вяра. What if the Lord were to supply and money was not an option? Какво бихме направили, ако Бог снабди всяка нужда и няма липса на средства? What would you do with it? Какво ще правим с всички тия пари? If you were given a truly large amount of money, what would you do? Ако някой ни даде наистина огромна сума с пари, какво ще направим с нея? A faith-based budget is, Lord, if you supply, такъв бюджет, който е основан на нашата вяра, казва, Господи, ако ти снабдиш, we would do this, this, and this. ние ще направим 1, 2, 3. So this is a matter of good stewardship. И това цели по-добро качество на служение, да бъдем верни в това, което Бог ни дава. Of good management. И добро менажиране на ресурсите, което има, управление на ресурсите, което има. Number 6. Номер 6. It's the policies and procedures. Те наречените политики и процедури, които следваме в църквата. That's the structure. This is how we do what we do. Това е структурата на нещата. Защо правим и какво правим това, което правим. And if there's a problem, как правим това, което then правим. you adjust the policy or the procedure to fix the problem. И ако имаме проблем, ние променяме процедурата, за да можем да поправим проблема. That's how the military works. Така работят военните. If there was a problem, ако има проблем, did you follow the policy? Следва ли е процедурата? Did you follow the procedure? Следва ли е политиката? If you did and there's still a problem, ако се следвали стриктно и все още има проблем, then we need to fix the policy or the procedure. Тогава трябва да поправим процедурата, защото някъде нещо не работи. But if there's no problem with the policy procedure, we need to fix you. Но ако няма проблем с процедурата, а все още има проблем, значи проблемът е в нас. It just helps to guide us. И процедурите ни помагат да вървим напред, да навигираме. Number 7. Номер 7 is the calendar. Говорим за календар. It's you set timelines. Календар, в който има срокове. We set this date a long time ago to be here in Bulgaria. Тази дата да бъдем тук в България беше запазена преди много време. I was working with Brother Peter, Brother Clayton, Brother Don. Работих за това с брат Петър, с брат Клейт, с брат Дони. As we set the date, и като уредихме, насрочихме датата, you have to book your ticket early. Трябваше да си купим билетите по-рано. You have to prepare the material early. Да подготвим материалите, които ще преподавам. You can't wait until the day of to start putting things together. You did this yourself. Не можем да изчакаме до деня, в който всичко се случва, за да приготвим всичко. It's the idea of planning for a big event, maybe like a wedding.
Защото трябва да планираме почти като сватба. This last month in August, През целия август my wife and I celebrated 30 years wedding anniversary. С съпругата ми, той със съпругата си, са празнували 30 години, откакто са се женили. We both worked that day. И двамата на тази дата I said this evening we'll go to a nice restaurant you choose. Аз си казах, избери ресторанта тази вечер, ще те заведа на най-хубавия ресторант. But I want you to bring our wedding album with us. Но искам да донесеш албума с снимките от нашата сватба. Anything you used 30 years ago. И всичко, което се използва преди 30 години. She brought her planning book. И тя си донесе книгата, с която тефтера, в който е планирала всичко за сватбата. Where the date was set. Където сме насрочили датата. And how she had to do certain things before that day. Как имаше срокове, в които тя трябваше да извърши различни неща преди сватбата, да си купи рокнята, да We had a lot of fun. Имахме наистина приятно време, като разберахме тези неща. Аз се обадих на всички, които са присъствали на нашата сватба преди 30 години. Идеята, която се опитвам да ви споделя, е, че трябва да използваме календар, да планираме напред, да имаме готовност. So we can communicate. За да можем да комуникираме. Brother Peter says we have this leadership conference. Ако брат Петър каже, имаме лидерска конференция. And someone else says we can't come because we're having a revival. That wasn't good communication. А някой каже, не може, защото сме планирали съживителни служби в нашата църква, значи има лоша комуникация. It's the same way in the local church. If you're planning something and someone else has something, we didn't communicate. Същото е в локалната църква. Ако вие планирате нещо, но някой друг вече планирал нещо с тази дата, явно липсва комуникация. Number 8 is marketing. Номер 8 говорим за маркетинг. That's public relations. И това е, което започва в България да назива като PR. It really is communication to let people know what's going on. Базовото разбиране на този процес в църковния контекст е комуникация. Да кажем на хората какво правим и как го правим. When I served as an overseer, когато аз бях старейшина of state of Washington, за Божията прочност на щата Вашингтон, Alaska, после в Аляска, Georgia, в Джорджия, I would write a monthly letter to the pastor. Всеки месец пишех месечно писмо. I would email it to him. Пращах им по имейл. Then I would mail it through the U.S. Post Office. После го изпращах по почтата. I would post things on the state web page. Слагах тези неща, които щяхме да правим на веб страницата, която имахме в We would have a quarterly newsletter that would go out to all the members. После на всеки 3 месеца, 4 пъти в годината имахме писмо, което These are things that we did to help people understand what was going on and to better communicate. Идеята за това нещо е да комуникираме по-добре, като за да могат хората да знаят какво става. Then number 9 is the facilities and the equipment. Номер 9 говорихме за сградата и за оборудването. That's our inventory. Това са нещата, които имаме. How many can we work with? А с какви неща и колко можем да работим? What do we have to work with? Какво всъщност притежаваме, с което можем да работим? And again, it's not just what you have in your possession. И отново не става въпрос само за това, което имаме в момента. It's what you have access to. Или притежаваме. А са всички неща, които можем да използваме, дори ако не са наши. You may not have a donut machine in your church. Може да нямате машина за пържене на понички в вашата You may be able to borrow one. Но може пък да вземете от някаква друга църква на заем, ако има такава. And there's some people who want to borrow your donut machine. Или пък ако някой иска да вземе да заем вашата машина за понички. They've told me about your donut machine. Защото ние чухме за вашата машина за But it's what понички. you can have access to. Става въпрос за нещата, които може да имаме и може да имаме, като ги вземем да заем и става вече време. And then number 10 is the leadership training. А номер 10 беше обучаването на лидери без понички. That's the technical part. И това е техническата част. This is where you're learning new skills. Тук е място, където се обучаваме за нови умения. Умения или Румъния? Някакъв ли въпрос за поничките? Който слуша, нека разбира с това говори тук за църква. Okay, do you have the concept? Така, разбира
разбирате ли общата концепция? Знам, че бързо върви през нещата. Разбирате ли общата концепция това, което говоря? Now what I have done, I have actually taken a 3-ring binder. Сега, това, което аз правя, е взема една папка, and put 10 tabs in it. в която има 10 различни части. This is something that you'll always work on. И това, значи, нещата, които говорим, не могат да бъдат направени за един ден. Те постоянно се променят. Винаги работим върху тези неща. It's not like you'll do it and say, okay, that's done. It's just something you'll always do. Почти сигурно е, че няма да може да свършим работата по тия 10 неща. В един ден ни казва всичко е свършено, защото ще има добавки, ще има промени. But if you haven't begun, this is a great start. Но ако дори не сте започнали да работите върху тия системи, това е прекрасно време за начало. Let's look at this idea of vision. Нека да говорим сега за идеята за видеето. Тук нещата стават интересни. Alright, give me the next one. Нека да видим. Okay, now, and Don, help me with this one. What color are the dots? Сега искам да ми кажете, виждате ли точките? Какъв цвят са? Изглеждат като че ли са пурпурно-лилави. И нови. Okay, alright. You're looking at the dots. Now, give me the next one. Следващата. Okay, and the next one. И следващата. Alright, follow the dots. Следвайте сега точките, които се движат. Okay, keep following the dots. Следвайте ги, гледайте внимателно в въпроса. Keep following the dots. Гледайте ги. Keep, alright, give me the next one. Следващия. Alright, give me the next one. Още. Now, I want you to focus your attention on the cross in the center. Сега гледайте се в кръчето в средата. Now, what color is the dot? Какъв цвят са сега точките? Stare at the center. The only way you will see this Единствен начин, по който ще видите това, is to follow the leader. ако следвате водача на точките. In the vision, the leader is directing. И видението, което лидерът, водачът дава. Now take your eyes off the cross. Сега не гледайте вече на кръчето. Now follow all the things that a leader has to do. Следвайте всички неща, които трябва водещата точка прави. No longer it's green. Вече не са зелени, нали? But as long as you keep your eyes on the cross. Но докато се вглеждаме в кръста и очите ни са you will see what you could not see before. Когато гледаме на кръста, ще видим нещата, които не сме можели да видим преди. This is the role that you and I have as a leader. И това е ролята, която като лидери имаме. Is to keep us looking at the same thing together. Да можем да задържим вниманието на всички върху видението, върху едно And нещо. if we don't look at the same thing together, Защото ако не гледаме на едно и също нещо заедно, I can say it's supposed to be green. аз ще ви казвам, трябва да са зелени. But you will never see green. Вие ще казвате, не е розови са. Without focusing your vision. Защото не можем да ги видим в истинския цвят, ако не се фокусираме върху видението. Give me the next one. Следващото. And the next one. И още една. And the next one. И още една. And the next one. И още една. And the next one. Okay. Okay. Сега. Count the number of black dots you see. Искам да преброите колко черни точки виждате това. Dots. Black dots. Черни точки. Колко черни точки? Бързо ли? Here, when you try to focus, you see black dots. Виждате черни точки, нали? Колко човека виждат черни точки? But when you try to focus, they're gone. Обаче, когато се опитате да ги преброите, те бягат. You see them, Виждате ги, but when you try to focus, they disappear. но когато се опитате да фокусирате върху тях, изчезват. Give me the next one. And the next one. И следващата. Do the same thing by counting. Give me the next one. Следващата. You have the red dots. Сега пребройте червените точки. Колко You see red dots, виждате червените точки? but when you try to focus on them, they disappear. Но когато се опитате да ги преброите, те изчезват. This is an optical illusion. Това се нарича оптична илюзия. A visual illustration. Визуална илюстрация. Give me the next one. Следващата. Now look at, focus your attention. Сега фокусирайте. Are the wheels moving or are they stationary? Движат ли се колелцата или са стационарни?
They are stationary, but it does seem like they are moving. Стационарни са, но изглежда като че не мърдат. How can we in ministry Сега, внимателно. Как да стане служение? This is our vision. Можем да водим хора и им казваме, това е нашето видение. If someone else doesn't have a clue. А те стоят и някои от тях дори хабер нямат за какво им говорим. Vision is powerful. Защото видението трябва да бъде силно и разбираемо. Give me the next one. Следващото. Go ahead and do the text. Yeah. Are the circles, are they moving or are they stationary? Виждате се кръчетата или са стационарни. This is another stationary picture, but yet it has a visual effect of it feels like it's moving. Отново имаме стационарна картинка, в която има визуален ефект, едно, че се движат. Give me the next one. Следващото. Alright, look at this. Is this moving or is it stationary? Виждате се тази картинка или не? It again is a picture that has the feeling that it's moving. Не се движи, но имаме чувството, че се движи. Okay, give me the next one. Следващото. Look at these boxes. Are the boxes, do they have even lines or uneven lines? Линиите на квадратчетата еднакви ли са или са различни? It looks different because Изглежда, че са there's a различни. background that distorts what you see. Give me the next picture. Следващата картинка. The next picture shows that everyone is nice, neat, and straight. Тази картинка ни показва, че всяка ближна They're all квадратчета е правилно. Now go back one. Да се върнем на това. But because of the background, it distorts what is nice and neat. Зад киките, като че ли те са различни. Прави ги да изгледат In this различни. leadership conference, Затова в тази лидерска конференция, one leader gets up and says, "We need to go this way." ако един лидер стане и каже, And трябва в тази another leader, посока, "We need to go this а way." другият тя трябва да е в тази It посока, becomes very confusing. става доста объркващо. We need to work together in a team Затова трябва да работим заедно в екип. and stay focused and be together. Фокусирани върху видението, което водим. Give me the next one. Следващото. And are these lines, would you say these lines are straight or are they crooked? The red lines. Червените линии прави ли са или са криви? Do they look straight to you? Изглеждат ли прави? Alright, keep staring at it. Give me Така, the next one. гледайте ги и нека видим следващата картина. They are very much straight. Те са прави. It's because of the background. Go back one. Да се върнем назад, но заради това, което е зад, така It looks like they're bowed because of the background. Alright, now go forward again. Още едно. Okay. Now these red lines. Червените линии. Look at it very carefully. Внимателно гледайте ги. Does the box look straight? Правилните ли са, бутиките ли са? Straight or is it crooked? It looks wavy from here. Не знам за вас, на мен ми изгледа, че са малко по-различни. Следващата They картина. are straight as an arrow. Now go back again and look at it. These are the same straight lines, but because of the background, it distorts the vision. Заради това, което е за тях, видението изглежда като че е измътено, а всъщност са прави. Look at this interesting picture. Go forward again. Една хубава картинка ви тук. This is a lady sitting at a table. На тази картинка има една жена, която си запаси. This is a mirror. She's looking at her Тя reflection. гледа в огледало. But if it's slightly out of focus, look at the next one. Но ако не е фокусирана, картинката се вижда. What does it look like there? Big time scope. Има разлика. Alright, give me the next one. Следващата. Can you tell? What do you see here? Какво виждате? Can you tell? Какво виждате? Who sees the dog? Кой вижда куче? Who sees the dog? I see that hand. I see that hand. Anyone else see a dog? Други виждат ли куче? You can see a dog there. Може да видите куче. Can anyone not see a dog there? Кой не може да види кучето на картинката? Can anyone not see a dog? Oh, I see that hand. Those of you, you can see the dog. Come here. Елата защо може да видиш кучето? Кой може да види кучето? Посочи ли кучето? Take this button and show us where the dog is. I watch those who can't see the dog. Do you see it now? Up.
това кафе, което аз обичам. Give me the next one. Следващото. These are coffee beans. Това са зърна от кафе. Can anybody see a man's face with his coffee? Виждате ли лицето на човека в кафето? Кой го вижда? Какво се вижда? Do you see a man's face? Come here. Това да го посочиш. Хайде. No? Yes? No? Полицейското минало веднага се получава. Get the point. How can everyone look at the same thing, but yet a few people see something everyone else can't see? Всички да гледаме едно и също видение, една и съща картина, а само някой да вижда видение. Защото става въпрос за разбиране на You видение. may say as a leader, my people know my vision. Някой би казал като лидер, моите хора знаят моето And видение. I say to you, it's something you're going to have to work on again and Аз again and казвам, че е again. нещо, което трябва да обясните отново и отново, докато всички. Give me the next picture. Следващия. Now take your head, it's going to look funny. Move your head forward and backward as you stare at the center. Долу и нагоре, като гледате в центъра. You look so funny from standing up here. Изглеждате доста смешно от тук. But as you move your head forward and move your head Правите това backward, движение, it seems to turn like this. като че ли мърда, нали? What's the message? Какво е съобщението? Your vantage point or where you are Че от мястото, където гледаме, will affect how you see things. мястото, което гледаме, оказва влияние на начина, по който виждаме нещата. Преди да станете лидер, You can have all the answers. може да имате всички отговори на всички въпроси. When you become a leader, Когато станете водач, you see all the problems. виждате всички проблеми. Where you are affects how you look at things. Защото където стоим, където сме, показва влияние на това как виждаме нещата. This is another one like that. Give me that one. Още една следваща. Focus on the center and again, move your head forward and backward. Фокусирайте върху челната точка в центъра и гледайте глава надолу, напред и назад, надолу и нагоре. As you move forward and backward, as you change your perspective, Като променяме своята перспектива, your vision changes. нашето видение се променя. What you see changes. Това, което се променя, това, което виждаме, се променя. Give me the next one. Следващото. Again, this is one of those that as you look at it, it's so stationary, Отново една така картина, която като гледаме, като че да стационарна, but actually it gives the appearance that it's moving. но като че ли се движи. Here's another one, same way. Още една специално гледате, това е много интересно. Виждате се точките. This is actually stationary, but it looks like it's moving. But it's a solid picture. Солидна стационарна картина, която изглежда като че ли се движи. We'll do one more and we'll do an exercise. Още една и след това ще има упражнение. Той ли след? If you stare right in the center, Ако гледате в центъра на черната дупка, and you look at a lot of things, so you'll just have to clear your mind for a moment. че ако получавате богомолен в момента, нека Бог ви изцели, и сега гледате в черната дупка с чист ум. As you stare at this, it feels like it's moving towards you. Чувствате ли, че се приближава? Again, it's an optical illusion. Много е отлична илюзия. Grab your pen. Сега, Get ready to write something down. имате ли химикал? Вземете си химикала в ръка, пригответе се да запишете нещо. I want you to write down how old you think this person is. Искам да запишете на Don't следващата share with your картинка. neighbor. Не споделяйте със своя съсед. Don't let anybody know what you're Не writing. казвайте на никой. Запишете на колко години е тази възрастна дама. Колко е How възрастна? old is this person? На колко възрастна е? Okay, do you have the number written? Написахте ли възрастна? Right? Написахте ли? Somebody raise your hand. How old she is? Ако сте готови, дигнете ръка. How old? Сега, на колко години? How old? 90. Does everybody see a 90-year-old woman? Всички ли виждат 90 годишна жена? How old? How old? 16.
жена? Дигнете ръка. Alright, several see an old woman. You do good. Доста. How many see a young woman raise her Колко hand? виждат млада жена? Дигнете ръка. Alright, here's the real shocker. Ready? Сега. How many see both of them? Колко виждат и възрастна и млада жена? Oh, there's only a few that see both. Само 5 човека. Alright, let's do it this way. How old did she? You said she was 90? Ти каза, че била 90 годишна, така ли? Ела сега. Just right up here. Бързо. How many do not see the old woman? Колко не виждат възрастната? Raise your hand and keep your hand up if you Не cannot see виждате, the old ако не woman. можете да видите. Alright, keep your hand up if you cannot see the old woman. Добре. Alright, explain, and use this microphone. Take that and explain who the old woman is. Кажите ли възрастната жена? Вземи микрофона и кажите ли възрастната жена? Възрастната жена дали това е 4? Носа, косата и това е нещо друго. Нещо друго. Do you see the old woman now? Видяхте ли сега възрастната жена? Some people never see it. How many do not see the young person? Колко вас не виждат Raise your hand. младата жена? Keep your hand up until Не you see it. виждате младата жена. You don't see the young Не я person. виждате. Who said she was 16 years Той old? каза, че е 16. Who said she was 16? Елате бързо, бе, който каза, че е 16. Who said she? Yes. За да покажа. Okay, now raise your hand if you do not see the young woman, and keep your hand up until you see the young Колко woman. вас не виждат младата жена? Дигнете си ръцете. Сега дръжте си ръцете, докато я видите. Keep your hand up. Това е дрехата на жената, тъмното отдолу. Това е лекия профил, даже повече от профил, притона. И тук има някакъв шал или това свята коса, светла и тъмна. И това виждаме. Still have hands. Keep going. You want to try? Всички ли видяхте младата жена? Има ли никак никой не видя? Някои хора никога няма да видят. Кой вижда младата жена? Това е окото. Кой ще бъде вижда нещо да доведе? И това е малката градичка и това е тази челюст е тук. Okay, here's the point. We still have hands up saying, I still don't see it. Let me say this. Не виждат младата жена. There are some people that will never see the old woman. Никога няма да видят двете. There are some people that will never see the young woman. There are some people that can see them both. Някои могат да ги видят The двете. point is simple. You say, are you blind? Изхода от цялото нещо е, че едните казват на другите страни, че не можеш да видиш. But yet, it's something we'll have to keep working on. Явно видението е нещо, върху което трябва да работим, за да можем да го видим всички заедно. This idea of vision. You're the next one. Следващото. We'll just go quickly over these. Okay, count the people. How many people do you Колко see? човека има? Бързо. Count them again. Сега. Now, count them again. Сега колко са? Okay, go ahead and go to the next one. Следващото. What does this look like? Това на какво изглежда? Give me the next one. Следващото. Now you're looking at it in motion. Let's go through the next one quickly. Следващата. Most of these are actually matter of fact,
Let's go to the next one. Още една. Next one. Go to the next one. Go to the next one. Още една. I have to go to the leadership. And the next one. Teach and learn. Next one. You. Me and you. Next one. We'll just skip this one. We'll pass the next one. Още една. Напред. Yeah, let's skip these. Let's go. Още една. Which way is she turning? Is she turning clockwise or counterclockwise? По часовниковата стрелка ли се движи? Обратно на часовниковата. Again, it's your perspective. Turn to the next one. Следващата. Which way is it turning? Oh, go back. Go back. Назад. Go back. Назад. Go back. Go back. Точно тук сега. Go back. Go forward. That's okay. Напред тогава. We'll go forward to the John F. Kennedy. Още. Ето тук. It's interesting that John F. Kennedy, in what is known as the moon speech, stood up Джон Кенеди, когато е говорил за кацането на луната, and he said on September the 12th in 1962, 12 септември 1962 година казал, he shared a vision of putting a man on the moon and bringing him back safely. споделя видението за това да се изпрати човек до луната и да се върне. He said, we choose to do this И като казват, ние избрахме да направим това, in this decade, not because it's easy, в but това because it's hard. десетилетие, не защото е лесно, защото е трудно. When he said this in 1962, Когато той казва това в 1962 година, the technology to do that was not even invented. технологията да се направи такова нещо дори не е било открита. He took his vision Той споделя видението си and it was turned into a mission. и неговото видение се превръща в мисия, It was called the Apollo mission. която се нарича мисията Аполо. And on July the 20th in 1969, И на 20 юни 1969 година, that's when the man landed on the moon and returned safely. тогава човек наистина каца на луната и се връща жив. In Proverbs chapter 29, verse 18, Притчата 29 глава 18 it стих. says, where there is no vision, the people perish. Ще казва, където няма видение, людите гибиват. How are you doing when we use these illustrations? Do you feel like you have done a good job in communicating the vision of your local church? Вие как се чувствате сега, когато ние говорим за видение? Споделили ли сте правилно и верно видението с вашата църква? Why are we here? Why did God place us here? Защо сме тук? Защо не довели Бог до тук? This was written on a piece of paper Сега този текст беше бил написан на парче хартия in 1955. 1955 година. A man sat down and wrote 4 paragraphs. Един човек сяда и написва 4 параграфа. And for me, this communicates vision so powerful. И за мен това е едно от най-силните видения, комуникирани някога. In 1955, he wrote 4 paragraphs on a piece of paper. 1955 година той написва 4 параграфа, текст на едно парче хартия. He wrote within the next 10 years. И записал така, следващото десетилетие. And then he wrote the name of a restaurant. Един ресторант, чието име той написал, Will be a nationwide chain of identical restaurants. ще бъде национална верига от еднакви ресторанти, Serving wholesome, която ще предлага low-priced food to millions of people daily. цялостни и ефтини храни на милиони хора всеки ден. It will exceed over $500 million in sales Ще има продажби повече от $500 милиарда and have more than 1,000 restaurants throughout the United States. и над 1000 ресторанти в цялата страна. On the same piece of paper, he wrote the second paragraph. Вторият параграф на същия лист хартия казва: Customers will be able to go to any, and then he named his restaurant. Клиентите ще могат да идат до всеки един такъв ресторант, In the nation and have exactly the same experience every time. където и да е в страната и ще имат една и съща опит, едно също преживяване всеки път. Immediate service, Бързо обслужване, hot, flavorful, wholesome food, гореща,
цялостна и вкусна храна, low prices, ниска цена, very clean, много добра чистота, attractive environment, добър контекст, в който се храни, convenient hours and locations, добро време, в което са удобно време и удобно местоположение на ресторантите, and extremely efficient service provided by polite, friendly people. И ефективно обслужване от приятни и учтиви хора. He wrote the third paragraph. Трети параграф. He had the name of the restaurant. Отново той написал името на ресторанта. Will be distinctively an American institution. И този ресторант ще бъде американска институция, Designed to serve all ethnic and economic classes. която може да обслужва всяка етническа и икономическа класа. Although all types of people are attracted to, he named his restaurant again. Всякакъв вид хора ще бъдат в този ресторант ще могат да бъдат всякакъв тип хора. It will primarily appeal to families with children. Всякакъв тип хора ще бъдат привличани от този ресторант, но най-вече хора, които са семейни. And people wanting a quick, wholesome meal. И хора, които искат цялостно и бързо хранене. And comfortable surroundings for low prices. И за ниската цена, която и добро обслужване на ниска цена. We expect to see Chevrolets. Ние очакваме да видим коли като Chevrolet, Pickup trucks, камиончета, Rolls Royces, and bicycles in our parking lot. и дори колелета на нашия паркинг. His fourth and final paragraph. И последният четвърти параграф. Every aspect of the name of the restaurant Всеки аспект на този ресторант will be standardized and tightly controlled. ще бъде стандартен и ще бъде добре контролиран. There'll be a menu Ще има меню, consisting of hamburgers, french fries, cold drinks, на което ще има хамбургери, пържени картофки и студени напитки, and a number of other items. както и други неща. Store layout will be efficient and clean, Ресторантът ще бъде подреден добре и чист, with 5 areas, с 5 различни части. food preparation, Там е едната, в която се приготвя храната, that's visible to the customers but not accessible. която клиентите могат да видят, но A dining area, област, в която ще се хранят, restroom, туалетни, parking lot, паркинг, and then he said they'll all have the same customer satisfaction. и накрая той казва, те всички ще бъдат доволни като клиенти. Now he wrote this in 1955. И той написал този текст през 1955 година. What was the name of the restaurant? Кой е името на ресторанта? When I stepped off the plane in Bucharest, Romania, Когато слязах we looked around the corner and there's a McDonald's. ето и там имаше Макдоналдс. In Romania, I'm thinking, Romania. this is unreal. И аз He съм wrote this in това не е реално. 1955. Това видение е написано в 1955 година. Over 50 years ago, there were no McDonald's. Е нямало Макдоналдс. They're all over the world now. Днес са по целия свят. If a man can write this about hamburgers and soft drinks, Ако един човек може да напише едно такова видение относно хамбургери, пържени картофки и кока-кола, what kind of vision do you have about какво видение ние бихме трябвали да имаме? ministry of Jesus and souls? За служението и спасение на безсмъртни човешки души. We need to have the Lord help us in this area of vision. Имаме нужда от Божията помощ в тази област на видението. And I say again, this is going to be an ongoing challenge. И отново казвам, това е продължителен процес и предизвикателство. We're going to pause just a moment because our time is about gone. We're going to do this as a 2-part thing. Ще направим пауза тук, може би, за да можем да спрем за почивка, тъй като времето, което имахме, почти изтече. And so we'll pick up when we leave off. Ще продължим най-вероятно утре тук, където спираме. And we plan to cover all 10. И ще говорим за всички 10, не само за първата But част. Jesus wants us to have vision. Но това, което искам да завърша е следното. Исус Христос иска от Неговата църква ние да имаме видение. As Brother Clayton quoted John chapter 4 verse 35. Както брат Клейтън вече говори върху 4 глава на Йоан. He said, look on the fields. Че Христос каза, вижте полетата. For they're white, already to harvest. Че са побелени. So we want to understand who we're working with. Бог иска да разберем с кого работим. And we want to have an understanding of how best to reach them. И ние трябва да имаме разбиране какъв е най-добрият начин, по който да ги достигнем. So we're going to take just a moment. Сега ще отделим няколко минути. And when we talk about vision, говорейки за видение,
What are some things that may have helped you to communicate your vision with your people? Кои са, искам да споделите с нас, кои са някои от нещата, които са ви помогнали, or even people in your community, people in your surroundings? Да споделите видеята на вашата църква с хората в църква или хората, които са около вас. Maybe some of you scored very high in this area and you feel like that there's something you can share on the subject of vision. Може би някои от вас имаха добър резултат в началния тест, така че може би искате да споделите нещо в областта на видеята. Само няколко минути, така че няма да отнеме много време. Какво е нещо за видеето, което сте разбрали и сте използвали с Христос? With you in your areas, or anything that's really helped you in the area of vision. Нещо, което е вашето служение, там където ви работите. Някакво. Има ли мнение? When you think of vision, когато мислим за термина видение, and you hear preachers and teachers talk about vision, и чувате проповедници да говорят и пастори да говорят, they will interchange terminology like vision statement, те често разменят mission statement, терминология като видение или мисия. Some say we start with a mission and then we go to our vision. Казвам, че започваме с мисията, Start with our vision and go to mission. обратно започваме с видението. But with the illustration I used with John F. Kennedy, he cast vision first, Илюстрацията, която дадах с президента Кенеди, and then it was converted into a mission. предава своето видение. So I want you to think in terms of what is your vision for where you are. На базата на което имаме мисията. Така че искам да мислите за това. And maybe like maybe write down a few things. Или дори тази вечер напишете на лист хартия. He wrote on one piece of paper in 1955. Този, който започва на един лист хартия написал това, което днес виждаме по целия свят. And when you think of mission, think of how we can get there. Когато мислите за мисия, мислете за начините, по които можем да достигнем до мисията, да изпълним мисията. And when you think of core values, what is important to you? Когато мислите за ценностна система в църква и в нашата организация, кои са ценните неща за нас? As Brother Clayton was sharing with me in a conversation today, not just what you would live for, Както брат Клейтън сподели с мен днес, че ценните неща, нашите ценни неща са не само нещата, за които ще живеем, можем да живеем, what you would die for. но нещата, за които бихме Or умрели. some do the other way and say, I would die for this, but what are you willing to live for? Някой казва, аз бих умрял за това, за какво бих живял. So these are your core values. Това са ценностна система. And then what's your scriptural foundation, meaning what scriptures drive you? We must do this because the Bible says what? Следващото нещо е базата, върху която градим нашето видение на основание на Словото. Какво казва Словото за нещата, които искаме да направим? And then dream a little bit. А след това мечтайте малко. How many people do you want to reach? Колко човека искате да достигнете с вашето служение? When I think of one man writing a piece of paper, когато мисля за този един човек, написал видението на един лист хартия, and what I think you and I are challenged to do, когато мисля за предизвикателството, което е представено пред нас като църква, I have to ask the Lord to help us to see clearly. Моля се на Бог да ни даде да видим чисто и ясно, за да можем да комуникираме ясно.